Пепа, много ми е драго да те видя. Ей, колко си спортна и с каква готина шапка. шапка. Аз винаги така ходя, като лудита. С шапка ли? Защо? Не с шапка сега заради слънцето, защото дето няма никой тук и слънцето още малко като попече. Спортно-елегантния стил. Много върви. Харесва ми, да. Така. Какво става? Какво се случва? Нова песен представихме тези дни в ефира на Радио Сигнал Плюс, сайта Сигнал БГ. Добре, че сте ви, аз на вас разчитам. Да, нова песен, ново клипче и сръбски дует си подготвям, но това вече е, нали, като странична дейност. Иначе нищо ново, чакаме лятото да поживеем и после ще му мисля. Как така странична дейност, сръбски дует? Защо да е странична? Ти така или иначе, мисля, вече имаш достатъчно опит и там, на тази сцена. Да, мисълта ми е, че не, нали, чрез фирмата и не го правят тук, т.е. официално е нещо като за мен, като допълнителен ангажимент. Но не знаеш, няколко път 2 дни под една мишница, но справяме се, опитваме се. По-различно са там нещата. Ти ни беше казала миналия път, когато ни гостува в открит микрофон и пред нашата камера, че там пазара е по-друго, че се посрещат изпълнителите и други неща са важни. Ами точно това с моите колежки и с Виктор Касъмов имахме двост тази седмица да идем до Белград заради балканските награди. Няколко партии имаше и те сами се убедиха и господин Касъмов. Аз съм много щастлива, че успя да види, че аз съм доста популярна в Сърбия. И какво ти каза? Еми нищо, беше много готино, че спряхме на едно заведение на магистралата да хапваме и дадохме на персонал, нали, наши дискове на моите колежки на Ивена на Джин, тези, които бяхме. И момчета в 6 диска си избраха моя, казаха, че ме познат и питаха дали съм аз и Виктор, така, което стана, нали, много готино. На мен ми стана приятно, да не си мислят, нали, моите проценти, че си говоря празни приказки и глупости. Или пък и феновете тук, защото нашите фенове са много чувствителни на това. Те смятат, примерно, че какво? В България никой от нашите изпълнители не може кой знае колко да пробие в чужбина, особено в балканска държава. По-скоро ние гледаме към техните звезди. Това си мисля, че е от менталитета на българина. Понеже българина си няма доверие на себе си и си мисли, че нищо не става от него. Точно от повечето нищо не става, това е едно на ръка. И като те си мислят, че нищо не става от тях и си мислят, че от никой българин нищо не може да стане. Напротив, даже може да имаме изпълнителки от нашия поп и Мария или тези, които заслужават да отидат и в MTV. Защо да не може? Имаме българи, проявили се в чужбина и защо да не? Макар че Сърбия не е толкова, аз не я възприемам като чужбина, само на славянски народи близки. Да, аз си ги възприемам като нашенци, но защо да не може? Защото толкова сме се обезверили и си нямаме вяра и доверие на себе си. Аз съм доволна от това, което ми се случва там и то, нали, с времето ще си покаже само. Личи така, с много спокойствие, с много усмивка говори за това, което всъщност професионален план. И беше време, нали, за лятото да издам и тук една песничка и не може трябва нещата да вършат, защото се обижат. Напротив, даже сега пък като записах новата песен с клип, пък имаше някой недоброжелател. Така, нали, отиди в Сърбия да записва, какво пак и тук пее. Тъй като че ли са неразпределени зоните и като пееш тук, не трябва да пееш там или обратното. Но виж, при някои от големите звезди, да кажем световните звезди, защо пък да не гледаме към тях, дори забравяме произхода им, дори забравяме националността им, коя от коя държава е. Важното е да ни радват с хубавите песни и важното е песните да стават хитове. Абсолютно. Всяка музика трябва да се слуша като е хубава, ако си универсален певец, ако се интересуваш въобще от всичко. Но аз единството, което не харесвам е, че копираме примерно Лейди Гага или Шакира, или копираме ги по туалети, по стил, ако щеше по клипови продукция, са едно ние не можем да се направим. Достатъчно сме си кадърни, първо и ние да си направим наши режисури или сценарии на клипове и да бъдем себе си, да не ни казват тай ми ти реди коя си или тай. Не е приятно. Модела копи-пейст не сработва много добре, защото седи неадекватно на някой. Седи примерно добре само на онзи, който е измислил и за когото е направен. Ти не виж, че дори песните ни, самото изпълнение на песента е с балкански трилери или с наши си трилери, а ритъма е съвсем американска поп-музика и става една манджа с грозда, нещо страшно. Но хората го възприемат като различно. Явно някакъв еклектика му казват, съчетаване на американски ритми явно навлизат масово и с тези български и балкански трилери става екстра. Срам ни е малко от нашата идентичност. Сега гледаме се откъснем на някъде. Ами мен никога не ме е срам да казвам, че съм българка, макар че където да отида, моне сигурно съм си едричка така. И в Турция отида ми кажа, че съм туркиня, и в Сърбия отида ми кажа, че съм сръбкиня, и в Гърция е в същия начин, но никога не ме е било срам да кажа, че съм българка, макар че със сигурност никога не съм се чувствала достатъчно оценена тук и това не зависи само от мен. Ти знаеш какви си факторите, че те идват от много страни, но пак не ме е било срам да кажа. Макар че съм много неоценена тук и това е...
Претръпваш ли на това, че си недооценена? Какво продължаваш? Нататък работиш си, пък да става каквото става? Отдавна съм претръпнала, защото това е моята професия, това е нещо, с което се занимавам и не мога. Ако се откажа, това значи, че трябва да дам път на некадърните и да съм се предала, разбираш ли? Никога няма да стане това нещо. В смисъл, не мога така лесно да им дам път и карт бланш. Дъщеричката много е пораснала. Видяхме я. Какво ти казва тя? Както виждаш, на мен нищо, май пред телевизията ме излага. Тя като и да интервю, виж какво прави. Жива и здрава е, вече сега ще завърши втори клас, голяма, има собствено мнение. Както виж, аз много рядко имам време да разговарям с нея на лични теми и добре, че са тези интервюта по телевизията да разберат тя наистина какво мисли за мен, за моите връзки и така нататък. Ние вкъщи нямаме време да говорим за това нещо, а и тя вече доста голяма стана, с доста ангажимент, така хубаво съм я ангажирала, за да няма време за глупости и за компютър. Да се заседява, много пред компютъра и малко време говорим за лични неща и така, даже не дава вече много да я целувам, защото си мисли, че е пораснала, че е лигава и че тя не е лигла. Прочетох така тези дни една информация жълта, че си отказала на твоя приятел предложение за брак. Доколко е вярно това? И наистина сериозна връзка ли в момента? Това е най-нежълтата. Най-нежълта. Това е най-сериозната, може би. Последната глупост, която прочетох е, че съм била станала оранжева. И тогава казах, че тена ми нещо би оранжевял. Ако тена от Халкидики е оранжев, нямам нищо напротив. Ме прави оранжева. Не съм отказала, но не съм и приела, в смисъл. Истина. Рано е още. Да, просто ние сме нова връзка. Аз съм с много дълги връзки и сега като че ли искам малко свободата си. Тоест, винаги съм живяла на семейен принцип. Дали съм подписвала или не, моите връзки са били 5-7 години. Точно сега ми трябва малко време. Това ме стряска за 4 месеца връзка да ти предложат и толкова романтичен, че не ми хареса. Бях много щастлива, но стряскаме това нещо. Кое беше най-романтичното в това предложение? И най-романтичното беше, че пръстена не беше скъп в никакъв случай. Беше от Доминикана, сламен такъв. Красив, екзотичен. Техните струваше, мисля, че 10 евро, не си спомням. Но много по красив начин изчака, не можа там, т.е. оттам го е взел, аз без да знам, ние заедно бяхме, а в Париж ми го подари, понеже беше лекичък, той беше такъв сламен плетен, духаше много силен вятър тогава, щеше ми буквално си го отвя, викам, нашата няма да стане. Тук нещо, това е знак да не прибързваме. Изглежда доста влюбен. Да, и с чувство за хумор и така аз обичам тези неща, когато има чувство за хумор е много по-готино. Лесно ли допускаш така хората до себе? По-скоро мъжете. Мъжете не. Хората, да, мъжете не. Мъжете, казваш, напатила си се. Да. Не напатила, как да ти кажа, малко мъжествен в живота си, просто причина, че съм имала дълготрайни връзки с тях и след толкова години осъзнаваш в един момент, че или не познаваш този човек и колко аджева години трябва да мина, за да го опознаеш и всъщност почва с годините все по-трудно да допускаш следващи, защото те от трънта на глока още по-зле. Можем ли за финал да кажем, Пепа щастлива в личен и в професионален план, удовлетворена от живота на този етап? Аз винаги съм била щастлива. В принцип, винаги дори критиките към мен и положителните неща, всичко съм го приемала с усмивка. Ти виж, обичам да се самоиронизирам, да иронизирам хората и с ирония така по-лесно да се преживяват нещата, защото знаеш, около нас глупости много. Така че въобще не така, като ме гледаш да приличам на нещастна. Напротив. Супер! Карвате понякога в някакви филми, такива скандали, когато те питат за мнението ти по даден въпрос, било за поп-фолк жанра, било за нещо, след което започват пък маса хора да коментират защо си казала това, че точно действащите изпълнители, които с години имат опит в този жанр, ако нямате право да изкажете мнението си, кой да изказва мнение? Кой си права? Тук си много права, че с толкова години професионалисти все пак имаме право поне едно мнение да изкажем, а да не говорим, че словото си е свободно за всеки. При мен стават повече спекулациите, защото те вече са ми приели, че съм една като от най-остатите певици, най-рязката, най-прямата, най-директната и започват вече да ме вкарват, да ме манипулират, без нещо да съм казала, както например в неделя това предаване, което с малката си гледала. Золен ме карат да говоря за колежки, а те знаят, че като ме запитат нещо, аз няма да си мъкна, нито ще го премълча, нито ще го изкривя и така нататък.
и започват вече малко да спекулират с мен. Аз доста отдавна съм спряла да говоря за каквото и да е, защото аз съм си казала един път, не е нужно да го повтарям и всеки го знае, но почват да спекулират за тази какво. Успяваш да ги хванеш на време. Да, даже в неделя не знаех точно за какво ме питат, но понеже бях с дъщеря си, не исках да влизам в конта. Те дори не знаеха водещите за какво ме питат. Общо взето си ме спекулираха без да знаят за какво става дума, но това е друг въпрос. Да е много спекулации се получават. Не винаги нещата, които, ако нещо съм казала, то е така и никога не връщам назад думите си, но много почнаха и да спекулират само заради това, защото знаят, че ще кажа. Ти обаче си много последователна в коментарите си и в мнението си, когато изказваш и изразяваш мнение. Аз съм наблюдавала и твои интервюта, които и пред мен си споделяла неща за поп-фолк жанра, за нещата, които се случват зад колисието на жанра, за кухнята. Споделяла си и на други места и прави впечатление, че ти не си от тези, които обръщат палачинката според на къде духа вятър. Общо взето си държиш на мнението, на посоката, в която вървиш и споделяш едно към едно неща. До някъде това ми играе доста лоша роля в живота, да, защото смисъл да хората, които са ми неприятни, аз никога не мога да им се усмихна или, примерно, на интервю да съм казала нещо с тях, после отида да кажа, аз това не съм казала никога. Защото такава съм каквато съм и на много хора това не им харесва, но мисля, че това е правилното решение да отстояваш позициите си, да имаш мнение наистина по много въпроси. Всички го виждат, че е така. Лошото е, че масовката от наши изпълнители, ако щеш и продуценти, всеки го знае, че е така. Просто не всеки го признава и не всеки иска публично да го и не всеки за себе си го признава. И е фанал, вика, ще карам докато мога и да, ама така не става в този живот. И аз един апел и към зрителите на Сигнал БГ и към тези, които се интересуват въобще от поп-фолк жанра. Не дейте да карате именно талантливите, можещите и знаещите изпълнители да се чувстват неудобно от това, че понякога, отговаряйки на журналистически въпроси, споделят нещата такива, каквито са. Просто са такива, каквито са, но нали знаеш, нашата гилдия всеки си има любимци, има си неприятели, има си така техни си фенове, които и е нормално. Няма да им се сърдим. Не, на никой не се сърдя. Аз даже най-много се радвам на негативните мнения, защото те будят интерес. Разбираш, в смисъл това, за да има негативизъм, пак има нещо, което си причинил и си направил и си възбудил това нещо, така че правиш нещо, случва се просто. Не бездействаш. Какво ще се случи обаче при теб от тук нататък за лятото? Това е парчето, което пускаш за абитуриентските празници, за купон. Ясно е, лятно парче друго ще има ли чак на есен? Много хора разбраха, че това парче първо, преди да излезе, че се пее за абитуриенти, че е поздрав за... Не, то просто беше някакъв такъв поздрав в началото на абитуриентите. В този момент. Че идва реалният живот, добре дошли в това, което си е, нали. Няма... До сега студентския живот беше добър. Не, това е сега за лятото песента, понеже трябва да направя и дуетата, а при мен трудно се случват нещата поради много причини. И за друга песен ще мислим с те. А тази точно исках да е като продължение на Синя прашка, по-модерно звучение, като в клипа, там където ми крадат бельото, да е като завърших на тази сага, защото тук ми дойде още хора на участие, още искат, поне да е нещо свежо. Сега като ми поискат Синя прашка, ще пея тази песен, защото и на мене ми омръзна, то сигурно и на хората е омръзно, но факт е, че нали, това ми е титулярната песен и няма нищо лошо. Като един завършен така цикъл на тази Синя прашка. Продължаваме разговор след малко в открит микрофон.